Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, нашият седмичен подкаст за най-интересното от света на науката през изминалата седмица. Днес с Никола сме ви подготвили много интересни неща, от отговори на въпросите какво или защо сънуват птиците, до инвазия на супер прасета, пък и даже ще си поговорим и за станалите толкова известни в днешно време гъби. Няколко, малко пак нещо свързано с някаква бисквита. Трябваше Никола да кажа паралелепипед 16 пъти преди да започнем или, този подкаст. Да, като той вица, нали знаеш, че един мъж се прибира вкъщи и жена му: ти си пил? Не бе, не съм пил. Пил си? Не съм пил. Кажи Гибралтар. Пил съм. Не съм пил, Никола. Гибралтар? Да. Даже съм спал и добре. Ама да видим. Гибралтар, Никора. Окей, хубаво. Никола, предлагам ти да започваме директно, да, приятелю. Сега сутринта, като се събудих и веднага отворих файла да видя какви неща си ни подготвил. И малко се посмяхме с Мария, съпругата ми, тъй като новината ти започва с това, че откриха хиляди жълъди в ниша в стена. Никола, това е подкаст за наука, приятелю, а не но за е нишова, неща. Много нишова новина, нали? Да, за какво иде реч тук, бе, Никола? Ами много интересна история, която се развива в Калифорния. Я. Штатът на мечтите. Доскоро слънчева, напоследък заливана от скандали, снежни бури. Да. И скандали покрай фалиращи фирми в Силикон Вали. Както и да е, да не обръщаме внимание на това. Конкретно историята ни се развива в един град, който се казва Санта Роза. И всъщност това, за което ще ви разкажа, е за една случайна находка на един екстерминатор. Това са хората, които се занимават с контрола на вредителите по край и в домовете ни. Mm-hmm. Конкретният екстерминатор е бил нает от хората, които са живели в тази къща, за да потърси следи от черви, които ядат дървесина. Къщата е, нали, на основата на дърво и съответно тези вредители могат да повлияят негативно върху структурата на къщата и трябва да се засекат на време и съответно да се елиминират. Това, на което обаче той се натъкнал, било супер необичайно и неочаквано за него. Той се е натъкнал буквално на, забележи, находка от десетки хиляди жълъди, складирани в ниша в стената. Десетки хиляди, за да добиеш представа. Общо, след като са ги извадили, теглото на всички открити жълъди на място е било 270 кг. Аз задавам въпрос, каква е тая ниша, Никола? Това не е било ниша. Ами явно в Америка си позволяват така да имат ниши, където да се съберат 270 кг без да ги използват. Всичко, нали, в Америка е по-голямо. Нали? Ами нямам представа, но въпросната ниша всъщност е била нещо като зимника, мазето за едно животно. Можеш ли да предположиш какво животно? Катерица. Добро предположение. Наистина катериците се славят като животни, които доста добре си складират храната, дори понякога забравят къде са складирали жълъдите и по този начин служат за разпространение на семената, т.е. помагат и на самия жълъд, като го посаждат на различни места. Но в случая не става дума за катерица, а става дума за птица. Много по-малко животно от катерицата. И всъщност става дума за един калвач, така наречения жълъдов калвач, който го няма у нас. Всъщност той е разпространен по-скоро в Америките. Та тези жълъдови калвачи, за да оправдаят и името си, са известни като страстни събирачи, колекционери на жълъди. Като обикновено това, което те правят, много наподобява на поведението на катерицата от Ice Age. Защото това, което те правят, е, че натикват жълъди по всички възможни дупки, които успеят да открият. И дори пробиват с острия си клюн и с силните мускули, които го задвижват, пробиват дупки в кората на различни дървета, където да натикат жълъдите. Буквално можеш да видиш е така цяла кора на дърво, която е надупчена и буквално като шевна машина си представи, са натикани стотици, понякога хиляди жълъди там. Сега, защо го правят това нещо? Ами, целта им е да си съхранят жълъди за студения период през края на есента и зимата. Как живеят тези животни? Обикновено те образуват много интересни групи. Те са го открили преди нас. Те живеят в полиамори социални структури, в които образуват семейства с до 7
мъжки и до 4 женски екземпляра, заедно с близките им роднини. Вижте, мъжките преобладават. Мъжките са повече, да, за да нямам представа защо. Можем само да предполагаме. Оказва се, че тези животни работят заедно, съвместно, т.е. те образуват едни много сплотени социални групи и заедно събират и складират жълъдите, с които се хранят, както казахме, през студените периоди. И освен това, те ги използват през пролета, когато се родят малките им животинки, пилетата, тъй като по това време жълъди все още няма, разбира се, жълъда тъкмо се разлиства по това време и те всъщност използват съхраненото от предходната година, за да изхранват следващото си поколение, което означава едно такова финно планиране, което се случва. Сега, в конкретния случай, какво се е случило, най-вероятно е ставало дума за една птица или най-вероятно по-скоро семейство от такива птици, които са били буквално на английския хордър, да. Защото те малко са попрекалили с събирането на жълъди. Оказва се, че те са създавали проблеми на собственика на къщата, тъй като често са дупчили градите на къщата му и са натиквали жълъди там. За да се справи с този проблем, човекът е облякал всъщност тези гради и всички дървени елементи, които са изложени на кълвачите, ги облякал в винил, за да ги предпази. Обаче птиците са упорити животни и това не ги е отказало. Това, което те са направили навъпреки на собственика на къщата, е, щом не ни даваш да ги слагаме в градите, ще ги хвърляме в комина. И обаче се оказало, че комина всъщност от него се отваря достъп до някаква ниша. И животните са хвърляли вътре жълъди в комина, но не са имали достъп до тях. И затова те това са го приели най-вероятно като предизвикателство. Ми трябва да натрупаме още. И са трупали, за да се стигне, нали, до това. Това предполагам не е в рамките на един сезон. Няма идея. Не е много ясно. Но инстинкта на животното явно е прекалено силен. И те са пълнили буквално докато почти запълнят нишата. Какво се е случило, каква е била съдбата на всички тези жълъди, е любопитен въпрос. За съжаление, съдбата им не е била много добра, тъй като се е наложил екстерминатора да ги изхвърли, защото те били замърсени с фибростъкло и с изпражнения от плъхове, които също са минавали наблизо и вероятно са се облажили от някои от жълъдите. Но според самия екстерминатор и специалисти, това не означава, че съответната колония от кълвача е пострадала сериозно. Най-вероятно те са имали и други складове за жълъди. Но е много любопитно, нали? Наистина, колко много работа могат да свършат няколко дребни птици за един или няколко сезона. На мен, може би, истинската новост тук ми беше, че кълвачи ядат жълъди. Предполагам, че този конкретен вид ядат жълъди, защото знаме кълвача, защо му е остър клюн, да, да, тако. Да. Този е еволюирал да може да пробие дупки, за да си складира жълъдите по-скоро, отколкото да търси насекоми. Ларви на насекоми. Да. Много любопитно. Иначе, да, истинска напастца. Имам така и непосредствени наблюдения от една къща в Горна Баня, съседска непосредствена до нашата, така да е, на родителите на съпругата ми, която буквално едната част на фасадата, цялата е дупчена от кълвачи. Бога ми, никой няма идея защо това се случва, тъй като къщата е построена там с някаква стандартна санировка, не го знам дали търси насекоми или какво прави там, но буквално две къщи на отстояние от 10 метра една от друга, едната цялата е надупчена, съответно съседа е тотално полудял вече, защото не знае какво точно да предприеме, за да се справи с тая напаса, другата пък от другата страна нищо. Тук става дума най-вероятно за родният черен кълвач, който е известен с това, че прави такива големи дупки, включително по цели дървета, и е известен като вредител по-конкретно за хората, които отглеждат кошери, тъй като пробиват кошерите и изяждат ларвите вътре. Това обаче не се случва, защото птиците са зли или проклети бандити, ами просто защото много трудно успяват да си намерят храна другаде. Добре, Никол, като говорим за птици, нека да си поговорим малко и за това какво сънуват те. Сега ние с теб записваме на 14 март. Вече нееднократно повторихме, че месец март сме го посветили на мозъка и така конкретно на съня направихме вече няколко интересни епизода, с които сме далеч, между другото, от изчерпване на темата за съня. Знаем, че той изпълнява така редица роли, от емоционална регулация до запаметяване. Изключително важен е и всъщност е толкова важен, че взема работата на огромна кохорта от така учени. И тук всъщност е и място да споменем и нашите партньори от Magniflex. Това е марка, която се е посветила на каузата ни да доставя качествен сън. Те залагат на научния подход в създаването на висококачествени матраци, Никола, и дори ползват технологични разработки, зародили се в НАСА в тая задача. И много се радваме, че продължават да си партнират с нас. Окей,
Какво сънуват птиците, Никола? Мен, да, автоматичната ми асоциация, между другото, беше Филип Кей Дик, нали, с неговата книга «Сънуват ли андроидите електрически овце?» Ага. Да, фантастично нещо, между другото, горещо препоръчвам. Но нека да си отговорим на този въпрос. Аз мислих, че птиците не са до такава степен когнитивно развити, за да сънуват, или съня е сравнително универсално нещо за всички относително развити създания, или какви глупости говоря всъщност, Никола. Само насекомите ли не спят, ми е предполагам въпрос. Ами всъщност и насекомите изпадат в някакви състояния подобни на сън. Разбира се, нищо общо с тези при по-висшите животни, особено гръбнашните, но това е много, наистина е много необичаен въпрос. Вероятно и доста малко от хората, които в момента ни слушат, са се замислили изобщо дали птиците сънуват. Но всъщност въпрос от този характер е типичен въпрос, който всеки учен би искал да си зададе, за да разбере нещо ново. И всъщност това са направили и едни конкретни учени в едно изследване, за което ще ви разкажа. Но това, което се оказва от тяхното изследване, е, че всъщност пойните птички може би не просто спът, което е от отдавна известно, че птиците спят. Не просто спят, но дори може би съня играе много близка роля до тази, която играе съня и при нас, за да се консолидират паметта. И по-конкретно, нещо изключително важно за всяка пойна птичка, е да запомнят по-добре песните, с които в последствие ще привлекат партньор. Сега, повече за самото изследване. То е проведено върху една конкретна птичка. Зебровите чинки, които са характерни за Индонезия, които трябва да научат своите песни от родителите си, защото те не са им вродени. Всъщност това е нещо, което се научава. Тоест е част от някаква форма на култура, ако можем така да го наречем. Повечето изследвания, които са се провеждали досега, следят поведението на птиците докато са будни, съответно как докато са будни те репетират песните си, докато постигнат съответното ниво, за да могат да се представят пред широка аудитория, ако можем така да го наречем. Но не се знае каква е ролята на съня за дълготрайното запаметяване при птици изобщо. И сега, учените, това, което са направили, е, че са засекли мозъчната им активност, докато са будни и се учат да пеят, и се сравнили с тази, докато спят. Това, което те са установили, е, че се наблюдава много подобна мозъчна активност в същите центрове на мозъка, които се активират, когато те репетират песните си през деня. Оказва се, че невроните им буквално са следвали същата схема на активация, каквато се наблюдава при генерирането на нервни импулси, докато пеят. Тоест, те репетират песните си, които са учили през деня, на сън. Нещо, което и ние правим, когато усвояваме ново умение, в крайна сметка. Само дето при нас песните обикновено ни пречат да заспим, колкото да ги... Понякога, някои хора заспиват със слушалки. Но, иначе, всъщност, според учени, това вероятно им помага да затвърдят спомена и да го превърнат в по-дълготраен такъв, който да могат да използват. Именно това, тази консолидация, за която споменах по-рано и която е характерна и за нас хората. Нервната активност по време на сън е била толкова сходна, Петко, че учените са можели да картират песента на птиците буквално нота по нота. Докъде са стигнали в съответната си песен? Следейки мозъчната активност и наблюдайки мозъчната активност. Ами да, тъй като те имат запис на мозъчната им активност, докато пеят, докато са будни. Ага. И след това могат, следейки тази мозъчна активност, могат да видят докъде в същата песен са стигнали. Пейки. Да. Което е супер, супер интересно. Иначе, друг интересен факт е, че докато мислено преповтарят песните си, гласните струни в техният орган, с който пойните птици пеят, той се нарича сирингс. Той е характерен буквално само за пойните птици. Та в този орган учените са установили, че структурите там са се движили точно както при изпълнението на песен. Което означава, че те и тренират самите структури, които са им необходими, за да изпълняват въпросните песни. Те де-факто пеят. Без те да произвеждат... репетират на сън, като мислено минават през всички етапи на възпроизводството на песента, тренирайки всички необходими умения на тялото си, включително и мускулите, които са необходими за това, но без да издават реален звук. Това е много готино. Това е много готино. А това дали е конкретно кейс стади, което показва потенциално, че повечето птици всъщност правят това? Защото ми се струва доста приложимо на универсално ниво. Би могло да се екстраполира. Разбира се, както споменах и по-рано, няма много изследвания по тази тема. Не се правят много изследвания, свързани с съня и ролята му при птиците или пък при пойните птици. Така че
те първа трябва да се направят още изследвания на други видове, за да се види, но както казваш ти, то звучи по-скоро логично да е така. Да, защото всички птици пеят. Не всички птици пеят, разбира се. Има птици, които не пеят. Всъщност не всички птици пеят. Да, майчице ми. Мила, Никола, трябва да се върна в пети клас. Добре, хубаво. Това, което обаче не е необходимо да научавам в училище, Никола, е това, че така, когато човек не се наспи, на мен ми е личало нееднократно, съм изключително неадекватен, както в записите на този подкаст, така и в взаимодействията ми с други хора. И на мен ми е любопитно да разбера, Никола, защо аджаба се случва това. Сега, освен очевидните неща, че нали, принципно сме уморени, като сме уморени, това се отразява на всякаква, на способността ни да правим каквото и да било по един добър начин. Но интересно ми е ти какво имаш да кажеш по въпроса, тъй като си ни подготвя една интересна новина, едно сравнително ново изследване. Да, едно ново изследване, което идва от учени от Упсала, Швеция, които показват, че всъщност когато сме недоспали, прекарваме много по-малко време да гледаме хората, останалите, околните хора в очите. Което е много интересно, много интересна асоциация са направили учените и защо изобщо това им е било необходимо. Ами всъщност гледането в очите и изобщо в лицето на хората около нас е нещо доста важно, тъй като мимиките и лицевите изражения са много важни при невербалното общуване и разбирането на околните. Понякога в очите и в движенията на лицето и поведението на човека срещу нас, ние можем да разберем и да извадим доста повече контекст от това, което той ни казва. Дори понякога не е нужно нищо да ни казва, ние вече можем да си извадим някакви изводи. Той в какво състояние, в какво настроение и така нататък. Тоест, ние ако отделяме по-малко време и съответно по-малко внимание на това, можем да загубим способността си да четем емоциите на околните хора, или пък да ги четем грешно или не навременно, което от своя страна може да доведе до по-трудна комуникация. Тоест да сме... Ставаме по-емоционално неадекватни. Ставаме категорично по-социално неадекватни. Да. Това може би доста хора са го забелязали, но всъщност, за да докажат това, учените са използвали, са провели изследване при 45 доброволеца, които са били изложени на една нощ без сън, после една нормална нощ с 8 часа сън, като между двата експеримента е оставен поне една седмица. И те са наблюдавали как на сутринта закачили са специална система, която проследява на къде гледат, така наречения eye tracking или проследяване на погледа, и са им прожектирали снимки на лица с различни изражения. И съответно те е трябвало да оценят тези лица по привлекателност, по надежност, т.е. доколко може да им се има доверие на тези хора и физическото им състояние. Оказало се, че когато са лишени от сън, доброволците са прекарвали много по-малко време да наблюдават лицата и като цяло са ги класирали лицата като много по-малко привлекателни, по-малко са били склонни да им се доверят, което пък означава, че те цялостно са останали с много по-лошо социално впечатление от хората, които гледали, да. Което пък може да директно да екстраполира, че имат доста по-малко мотивация да общуват. Ние това сме го виждали не само у нас, ами и околните, когато видим някой, който по принцип е доста по-дружелюбен, доста по-отзивчив и разговорлив, когато го видим някоя сутрин да гледа лошо и накриво, най-вероятното ни предположение е, че е снощен, че нещо се е случило и не си е доспал поради някаква причина и дори обикновено подхождаме загрижено, като ги питаме тия хора как си е нещо, окей ли си, детето ли спа лошо, какво се е случило. Така че социалната изолация при недоспалите не е нищо ново за нас, всички сме го изпитвали, но такъв тип изследвания според мен са важни, тъй като дават възможност ние да разберем до каква степен като цяло недоспиването в световен мащаб, което е някаква форма на епидемия, нали? Не просто недоспиването, ами като цяло влошаването на качеството на съня, по какъв начин влияе на,
на самия, на самата социална среда около нас. Можем да си представим по същия начин, както колегите ни, които са по-кисели рано сутрин, когато си недоспали, че същото нещо може да се случва с хора, които предоставят ключови услуги. Например, шофьорът ни в градския транспорт, да, или пък диспетчера в, на летището и така нататък. Така че това е доста, да, доста критично. Така че със сигурност ще има нужда от повече изследвания, тъй като учените самите те признават известни ограничения в тяхното изследване. На първо време то е проведено с доста малко участници, само 45 човека, но пък освен това то е проведено върху млади хора. Често доброволците се набират сред разни студенти и така нататък, което е, може би не е съвсем обективно. И не е ясно също така какъв е ефектът от при хронично недоспиване, при хората, които хронично не си, да, доспиват достатъчно. Вероятно е по-зле, можем, да, да предположим, че е по-зле. Другото, което е това, че е направено при млади хора и при тях им се влошава настроението и желанието за социално общуване, може би ти си забелязал, че с времето способността ни и така толерантността ни към недоспиване спада значително и в момента едно време можехме да не спиме няколко нощни на няколко компютърни игри да изкараме и пак да сме свежи на следващия, да, ден и дори с чувство, с хумор да подхождаме към ситуации, докато мисля, че с времето това, т.е. тези резултати според мен са още по-лоши, ако ги проведат при по-възрастни хора. 100%, 100%. Да, в смисъл, нужни са повече изследвания, обаче сметка това пък и резултатите са доста интуитивни. Нещо, което, както ти казва, в началото всеки имал някакви непосредствени наблюдения. Аз не знам възрастта до каква степен има значение, защото ние всяка сутрин, като се събудим вкъщи, има едни 5-6 минути, в които откровенно не се понасяме взаимно. От 4 годишния ми син, който не мога да ни гледа изобщо, нали, мрънка за всяко нещо, до мен, си речи, имаш така 4 възрастови категории, всички са кисели в различна степен, естествено аз съм най-кисел от всички, но тия индивидуални ефекти, както и да е, по-интересни са, както ти кажа, социалните, особено този кумулативен ефект върху нашето общество. Всички можем да видим, като излезем в трафика в София в 8 часа сутринта, какво е цялостното усещане, цялата енергия в, в града, и тя не е особено приятна. Нали, не е като да пеят птички или такова, обикновено, нали, форсиране на двигатели, псовни, бързане. Така че това е много интересно наблюдение и тук наистина въпросът е дали пък голяма част от социалните ни проблеми генезиса им не се крие в неща, за които не мислиме много-много и са така относително лесни за решаване. Дали на лично основа или пък с някаква форма на публична политика, да речем, нали, Бога ми, просто се започва малко по-късно деня. Нали, училище и работа, нека да е в 9 часа да му се не види. Не в 7:20 всички са в училищата. Нали, и отново, индивидуалните, вече това е, нали, да му се не види, замисли една по-хубава възглавница. Нали, това може да ти промени фундаментално живота, или както си говорих с доктор Кирил Терзийски в миналия епизод, който може да чуете пак, мисля, че беше точно предишния, с умнолога Кирил Терзийски, който, нали, разказа такива дребни решения, нали, си затъмниш шторите, нали, да ограничиш количеството светлина, какво да правиш преди да си легнеш. Е, такива дребни трикове, които фундаментално могат да променят качеството на съня ти. Със сигурност не по-маловажно е и върху какво спиш. Сега всички си имаме различни предпочитания, но пък по отношение на леглата, матраците на Magniflex Nicola са идеално решение. Виж какъв деликатен плък направих. Базирани са на над 60 години опит, строги научни тестове и са почти технологичен инструмент за по-добър сън. За да разберете какво има предвид, разгледайте сайта им. Ако сте в София, може директно да се отбиете и в техния шоурум. В описанието на епизода ще намерите и малък подарък от тях, код за допълнителна отстъпка. А ние отново благодарим на Magniflex, че подкрепят науката и нашата работа. Добре, Петко, аз имам един въпрос, преди да продължим. Как за Бога пекарите, които работят в пекарни и стават в 3:30 всяка сутрин, са толкова свежи и винаги жизнерадостни хора? Нямам никаква идея. Това е дилемата на живота ми. Ами не знам, те може би вече, защото са преполовили деня и знаят, че скоро ще приключат работа, и може би за това, смисъл, може би ефектът е какъвто е при нас към топет вечерата. Малко, нали, леко по-приповдигнато. Ай, предполагам, че при тях вече там циркадния ритъм и всякакви други неща тотално са се пренастроили. Тотално е пренастроен, да. Да, а и вероятно при тях, както отново си говорихме с доктор Терзийски, може би това е по-естествения ритъм на работа. Сега 3 часа баш не.
Но пък когато слънцето започне да изгрява, е съвсем логично човек да, да става, и когато слънцето залезе, тогава е логично и човек да си ляга. Така че предначе, когато изгрее луната да вие срещу нея. Точно, точно така, точно така, да. А, ние тотално сме си го разнебители. Предполагам, че при пекарите е по-добре. Ние като млади нощни смени, и какво ли не, и бинджвочваме някакви неща сега до късни доби. А, и, това, и това ни разката, но пък честно казвам, що се отнася до някои видове шоу от Никола или шоа, или това. множественото число, да му се не види, струва си май човек да загуби съня си за няколко, за няколко дни. Безспорно, The Last of Us, мен лично ме пръскам, много се кефя на сериала, е изключително интересен и съм много се кефя, че с теб, Никола, ще посветим остатъка от епизода именно на The Last of Us и на някои неща, свързани с разни гъби. Сега аз тук не знам всъщност какво си подготвил, нямам идея за какво ще говорим, затова направо ти давам микрофона тук да ни разкажеш. Ами всъщност интересен момент да поговорим за The Last of Us. Освен, че вече посветихме един цял епизод на него и си говорихме за изключително интересни истински примери за това какви ужасяващи неща се случват в природата и по-конкретно медирани от гъби. Нали, въпреки, че до голяма степен опровергахме възможността това да сценария от филма да се случи в реалния свят. Но интересно е, че говорим още по темата, тъй като наистина сериала предизвика истинска вълна от интерес по отношение на гъбите, както и вълна от страх в интерес на истината. Включително в някои държави се забеляза временен спад в продажбата на гъби на пазара, о, което Боже. Е много интересно. Да не, защото съдържат и техитин, бе, Никола. Ами, страх ги е хората. Сега, тук е яденето на насекоми, сега хората ще разберат, че и гъбите съдържат хитини. О, абсолютно, леле, ужас. Абсолютно. Иначе, отваряме тази тема точно в края на първи сезон. Аз лично вчера изгледах последният епизод, 9-ти епизод. Беше много интересно. Няма да спойваме. Още повече, че Жоро в апаратната специално ни помоли да не спойваме. Но, защото не го е гледал, ами да го беше гледал, бе, Жоро. Та, сега, обаче, вече споменахме в предишния епизод, който беше посветен на сериала, че наистина в момента ние сме доста безсилни по отношение на гъбните патогени. Колко безсилни? Ами всъщност едно от най-силните ни оръжия срещу патогените. Ваксините. Ние нямаме нито една ваксина срещу гъбен патоген. Някакси е трудно. Има причина до момента да не се развият такива ваксини. А такива са се разработвали през годините, но успехът им винаги е бил твърде ограничен и никога не се е стигнало до масово вакциниране срещу гъбен патоген. Освен това имаме и много малко лекарства, които са ефективни срещу гъбни патогени. Ние сме свикнали с антибиотиците, голямото откритие на, на предходния век, който ни е дал възможност да контролираме голяма част от патогените, но това е само патогените, които са медирани от бактерии. Докато при гъбите антибиотиците са абсолютно безмислени, те нямат никакъв ефект. При тях се използват други медикаменти, които се наричат антимикотици, нали, логично. А всъщност обаче гъбите са много близки. Тъй като ние сме свикнали като видим гъба, тъй като тя седи на едно място и не мърда и е доста подобна на растение, макар че не е зелена, ние сме свикнали повече да ги оприличаваме на растения, точно заради липсата им на способност да избягат и да ни подгонят гората. А всъщност те са доста по-близки до животните на клетъчно ниво. Те не могат да фотосинтезират и разграждат вещества по подобен начин, по който протича и метаболизма при животните. И всъщност повечето медикаменти, които се тестват и които са токсични срещу гъби, са токсични и за нас. Тоест ние имаме един изключително ефективен медикамент, който обаче после ако трябва да го въведеме в човек, да го използваме за лекарство, той може да ни убие и нас. И защото сме близко до гъбите? Защото сме близки генетично и в устройството сме... Не подозирах, че чак толкова сме генетични. Не е чак толкова, но е достатъчно, че да не можем да разработим доста добри медикаменти срещу тях, които да са селективни само срещу тях. А всъщност, според Организацията за глобалните мерки срещу гъбни инфекции, да, има такава организация, дори в момента гъбните патогени убиват повече хора, отколкото маларията в световен мащаб. И дори Световната здравна организация наскоро... Как така повече от маларията, бе, Никола? Ти ме шокираш в момента. Това консистентно маларията убива най-много хора. Маларията са там 2, максимум 3
различни патогена, които ги причиняват, докато в случая става дума за доста повече патогени гъбни. Конкретно Световната здравна организация идентифицирала 19 ключови гъбни патогена, които имат сериозен патогенен потенциал, който трябва да бъде следен и съответно трябва да се предприемат мерки своевременно или дори превантивно. А и понеже много хора умират от тия различни 19 вида, затова не е посочено, че дали, ей, това убива най-много хора по света. Точно говорим така. За маларията като точно разбрах. Така. Okay. Иначе повечето гъбни патогени всъщност са опортунистични инфекции. Какво значи опортунистични инфекции? Такива, които ни издебват, когато най-малко очакваме, и най-вече са характерни за имунокомпрометирани хора, но и не само. Ето, давам интересен пример. Раждането на един нов суперпатоген. Сега, през 2009 година в болница за възрастни хора в Токио за първ път е засечен нов патоген при хора. Това е Candida auris. Това е всъщност представител на дрождите. Ние сме свикнали от дрождите да си правим вино, сирене, хляб и така нататък, но ето, че има и патогенни представители на дрождите, който бързо е развил устойчивост на всички антимикотици, които имаме в момента, и е започнал да заразява хора. Преди това подобни инфекции изобщо не са засичани преди 2009 година. И това, което се случва, е, че ако попадне в тялото въпросната гъба, тя бързо навлиза в кръвта и засяга нервната система и се разпространява по множество органи в организма ни, като най-често се среща при вътреболнични инфекции и смъртността от подобна инфекция между 30 и 50%. Уу, ебола! Точно така си го представи, доста неприятно заболяване. Нещо, което се проявява буквално за пръв път преди 15 години, сега е разпространено почти по цял свят, а разпространението му не секва. Продължава. Това е същото това нещо, дето е в Токио. Същият патоген, можеш да видиш тук една карта, хората, които искат да видят разпространението, и можеш да видят линковете към описанието на подкаста. Има доста сериозно разпространение на някои места, дори вече е силно притеснително. У нас, ето нещо, една добра новина, у нас все още го няма, но масово се среща в Индия, Пакистан, Южните щати, ЮАР, Испания, Португалия и Великобритания, като конкретно в Великобритания напоследък е доста, доста сериозен проблем. Тя се разпространява основно с заразени повърхности, контакт с заразени повърхности в болници. Най-често тя се натрупа по вътрешните повърхностни на интравенозни системи и инжектори, по турникети за апарати на кръвно налягане и така нататък. Така че това си присъщо за вътрешно болнични инфекции всъщност. Характерно е за тях, но и не само, вече и на други места. Пък и на всеки му се случва да попадне в болница, където може да бъде изложен на доста високи концентрации на въпросното гъба и да отидеш. Отидеш за едно място, за едно нещо дребно, примерно ти направят някакво изследване и изведнъж се оказваш с смъртоносна инфекция и береш душата. Освен това, трудно се чисти, се оказва. Не е много лесно да почистиш след възникване на подобно замърсяване в болницата. Изисква буквално затваряне на цели отделения и тотално изчистване и обучване. С огън, с напалм. С какви ли не неща. Иначе, другият интересен патоген, за който ще спомена, е Cryptococcus neoformans. Това е друг гъбен патоген, който криптококус, като чуеш, първата ти асоциация трябва да бъде гълъби, Петко. Гълъбите са... Това ли трябва да ми е първата асоциация? Защото гълъбите са един от основните вектори в градовете за разпространение на криптококус, който е една ужасяваща, много лоша, с доста лоша прогноза, доста трудно за лечение инфекция, която по принцип се разпространява през птичи изпражнения. Така че, ако храните гълъби на балкона си и те съответно дефекират там, моля ви, гледайте да нямате контакт с тях. И най-вече децата ви. Пазете, да. Децата са най-силно уязвими на подобни инфекции. Те засягат нервната система и предизвикват смъртоносни менингити с пристъпи, които понякога се стигат до кома и смърт. Това не е точно като да те насере гълъбче и да отидеш да пуснеш тото. Нали? Не е баш на късмет. Не е на късмет, и аз така мисля. Иначе, други патоген, за който ще спомена, са така наречените... Чек само, секунда. Ето къде ще спра. Колко е разпространено това? В смисъл да се пазиме ли от гълъби наистина? Ами просто не ги пипайте. В смисъл, това са диви животни, не дайте да ги пипате. Ако ще ги храните, фърдате им там, каквото имате да им фърдите, трохички, семенца. Ама какъв е шанса?
Все пак, ако хвана... Не е много висок шанса, но... Списко ми се изяка в устата, защото гледам нагоре и блея към слънцето, примерно. Аз бих се изплакнал с спирт или с домашна ракия или нещо такова, не знам. Но, но просто ако имате възможност да не бъдете на място, особено на места, примерно на тавани, където се събират гълъби, където има много изпражнения и докато ходите, тези изпражнения се разпрашават и може да ги вдишате, не препоръчвам. Ако трябва да чистите такива места, с маска. Задължително. Задължително с маска. И това не е географски локализирано, това е дещо има гълъби, това е там вече. Да, доста повсеместно. Криптококус е доста повсеместно разпространен и той е също гъбен патоген. Сега, друг гъбен патоген са така наречените гъби от групата Mucormycetes, известни още като черна гъба. Ако някога сте оставили плод за през нощта в плотника си и на следващата сутрин го намерите целия черен и развален, най-вероятната причина е точно тази черна гъба. Но представители на въпросната група черни гъби, но конкретно в случая ще ви говоря за патогенните представители, които са известни като човекоядни патогени. Те също са дрожди. Много са известни с това, че растат изключително бързо. Наричат ги още повдигачите на капаци. Така са известни сред научната общност, защото когато ги отглеждат в петрита, в тези съдове за отглеждане на микроорганизми, те толкова бързо израстват, че буквално надигат капака на петрито и излизат извън това него. Това колко бързо се случва? За буквално за една или две нощи. Много, много бързо, изключително бърз растеж, съответно представи си го това нещо, като попадне в тебе, колко бързо може да порази различни части от тялото ти. Те са аероби, т.е. имат нужда от кислород, но пък засягат, съответно засягат повърхностни части на тялото, най-често очите, лицето и мозъка, като влизат навътре в мозъка в последствие. Когато инфекцията не е смъртоносна, е силно обезобразяваща, засяга предимно хора с отслабена имунна система, като имаше наскоро експлозия на заболяването в Индия по време на COVID-пандемията, защото една от най-честите форми на лечение и на поддържаща терапия на хората, които са в лошата фаза на COVID, е да им се дават какво, Петко? Кортикостероиди. Mm-hmm. Кортикостероидите потискат имунната система и създаваш една огромна концентрация на хора, които са имуносупресирани, които са на тясно място сложени много хора и се създава потенциал за възникване на такива вътреболнични тежки инфекции. 4000 смъртни случая имат от въпросната човекоядни бактерии. Не е ясно колко от оцелелите са били обезобразени от тях. Но да обобщим, наплашихме малко хората, нека обобщим, че всъщност вероятността от глобална пандемия с някакъв гъбен патоген е много ниска, защото повечето гъбни патогени всъщност не са толкова остро заразни и освен това изискват някакво ниво на имуносупресия и уязвимост у хората. Освен това са доста по-придирчиви на конкретните условия на средата, в която да обитават, така че много малко вероятно е да видим поне на този етап такава глобална пандемия. Така че не се притеснявайте, купувайте си гъби от магазина. Да. Те са най-малкото са други гъби. То, в епизода всъщност с Бойко, който записахме специално за митбъстинга за The Last of Us, да, това нещо стана ясно, че изобщо не е толкова лесно гъба да еволюира така, че да предизвика масова епидемия. Да стане толкова ефективен патоген, особено по отношение на разпространението им. Те са най-малкото, клетките и тъканите, които изграждат, са много по-големи. В смисъл няма как да се стигне, да кажем, до разпространение по въздушно капков път, което е необходимо условие за възникване на пандемия. И това го казваш абсолютно отговорно. Абсолютно няма как. Отговорно. Не, на този етап няма. Но в този епизод, в предния всъщност, фокуса беше не само върху това да кажем защо това не е възможно, но и да обсъдим и изключително интересните уникални начини, по които гъбите всъщност контролират своите гостоприемници тогава, когато работят по този конкретен начин. Вариацията от ужасяващи механизми мен ме шокира. Беше гнусно, болезнено, го е пропуснал този епизод, да, можем да го върнем малко назад. Да, както мисля, че се изразих тогава, това е най-близкото доказателство за това, че Господ не съществува, до което съм попал до този момент. Та ти искаш да обърнеш внимание сега и на още един
на още едно такова оръжие, което не сме го засегнали. Тъй като в предишния си коментар вече споменах и аз ще си гъбите спокойно, ами крайно време е да се опитам да се опровергая. Ами всъщност оказва се нещо много интересно, че гъбата кладница, която е една от най-разпространените гъби, които консумираме, е всъщност доста вкусна, особено ако си ял така нареченото вегетарианска шкембе чорба, която да. Не, изобщо не е шкембе чорба, но пък е доста вкусна, да, по собствен начин. Да. Но всъщност се оказва, че гъбата кладница крие много мрачна тайна. Оказва се, че тази гъба използва химическо оръжие, буквално невропаралитичен газ, за да парализира и убива малки червейчета. Сега... Гъбен новичок. Гъбен новичок, точно така. Сега, това, което наричаме кладница, всъщност, да се върнем отново, за да обясним, че това, което наричаме кладница, което ядем, всъщност не е гъбата по същество, а са нейните плодни тела. Плодните тела на гъбата... Pleurotus ostreus, като от 80-те години ние знаем, че тази гъба, всъщност остатъка от гъбата, е нейния мицел, който е под земята или вътре в дървесината, където всъщност е основната част от тялото на гъбата. От 80-те години знаем, че тези гъби ловуват нематоди, които всъщност са микроскопични кръгли черви в почвата, но никой не знае как. Защото то не се движи. До този момент не е било ясно, но се знае, че тези гъби ги консумират. И всъщност тайвански учени са установили, че на места по мицела, защото те са изследвали по-задълбочено мицела на тези гъби, са установили, че на места по мицела има малки образования, подобни на близалки. Представи си го, с тънко стволче и топченце на края, които се разкъсват, когато нематод ги докосне и се притисне в тях. Всичко това си го представи, че се случва в подпочвения слой, т.е. под земята. Тези червичета се движат бавно, прокопават си, нали, тънки тунелчета, по които да се придвижват, и когато стигнат до, съответно до мицела на гъбата, те могат да попаднат на такива своеобразни капани, притисвайки се. Какво се случва? Тези образования се разкъсват и се отделя от тях газ, който е силно токсичен за нервната система на нематодите. И съответно те се парализират и умират. Учените са го открили чрез мутагенез, което е много интересно, защото те са получили гъба, която не образува тези структури, и тази гъба не е можела да убива нематоди и да ги консумира. И тогава те всъщност са разбрали, че тези структури са много важни. Те са анализирали, разбира се, състава на тези структури, какво има вътре в тях, това е много важно, и са установили, че в тях има висока концентрация на летливото вещество 3-октанон, което е най-вероятно токсина, за който си говориме. Те са изложили 4 вида нематоди на въпросното вещество и той е предизвикало мощен приток на калциеви иони в нервните и мускулните им клетки, което води до наблюдаваните ефекти. Бърза парализа и смърт. Сега, Невропаралитиците, извинявай, само една скоба, така работят и с нас ли, с калциеви иони? Ами не всички, но мисля, че поне на 1-2 веществата, принципа им на действие е такъв. Различни принципи на действие имат, разбира се. Нека не забравяме, че освен това нервната система на нематодите и като цяло на по-нишите животни е доста различна от тази на пригръбначните, така че най-вероятно това не е опасно за нас, отново казвам, не се притеснявайте, яща си кладницата, но имайте едно на ум. Нали? По същия начин, между другото, гъбата какво прави? Гъбата кладница, с тя по принцип с какво се храни? Да не остане впечатление, че тя яде само нематоди. Гъбата се храни с гниеща дървесина. Повечето гъби в външния свят се хранят с гниеща дървесина. Това е тяхната основна екосистемни, как се наричаха, услуги, които извършват в екосистемата. Да, някъде бях прочел, че буквално сме щели да бъдем затрупани с дървесина много бързо. И още нещо, което много ако не бяха гъбите, и изпражнения. Да, всъщност бяха, да. Щяхме сме затрупани и с изпражнения. Всъщност те са доста добри в това да разграждат мъртва дървесина и да ускоряват процеса на гниене, за да я освояват, като те образуват тънки, дълги, разклонени структури, които се наричат хифи, и навлизат дълбоко в структурата на някой пън или на някой паднал дърво в гората и се изхранват бързо с нея. Ако сте виждали в влажна гора, като стъпите на някое дърво и то изведнъж се разпада, причина за това най-вероятно са гъбите, които вече са отслабили техните структури.
По същия начин, след като убие нематода, хифите на гъбата прорастат вътре в трупа му и бавно го изконсумират. Сега, най-вероятно причината за това да се ловят изобщо нематоди е факта, че гъбата се опитва по този начин да добие повече азот и азотни съединения, тъй като гниещата дървесина, за съжаление, не е много богата на тях. И други организми ги изпреварват и им усвояват азотните съединения. Това е хранителната добавка просто. Хранителна добавка, да, представи си като витаминчета, които си взима гъбата от време на време. Иначе има огромно количество нематоди в почвата, ако някой го е дожалял за тях. Буквално това са едни от най- многобройните и с най-висока биомаса организми в почвата, които буквално са повсеместно разпространени. Няма какво да ви е жал за тях. Това е обаче и логичен избор на храна за гъбите, щом са толкова добре и разпространени и многочислени в почвата. Е супер да се храним с тях. И всъщност и други видове ги ловят, като използват различни методи. Например, лепкави капани или тънки примки, които се притягат около главата им. Буквално все едно ги обесват. Изобщо под земята, Петко, се случват някакви драматични събития, които някакси отново остават под нашият макрорадар, но е все пак хубаво да знаем, че ги има, т.е. учените са открили интересни неща. Иначе откритието доведе до активна дискусия в веганската общност, Петко, дали всъщност гъбата кладница трябва да се класифицира като веган храна, защото очевидно, че тя похапва и месце. Ти ако беше веган, ще продължиш ли да ядеш веганска шкембе чорба? Аз лично бих продължил. Разбира се. Просто е вкусна. Да. В смисъл, чак пък толкова го разтягаш, нематод. Да не се заглежда. Да. Нека сложим чертата някъде. Чак толкова, да. Ти, Никола, аз докато мина на гъбата кладница и на вегетариански и вегански шкембет, аз първо трябва да спра свинското, според мен. Да, в смисъл, има някои първи крачки, които трябва да се направят и между другото все повече с годините някакси се повече клоня на там. Защо пък не? Мисля, че вече чисто интелектуално съм си го изчистил проблема. Проблема е вече поведенчески да си го наложа като нещо, което всъщност правя, защото прасенцата са много са ми мили човек и колкото повече научавам за тях и колкото повече разбирам колко интелигентни са, колко близки са до хората като устройство и като вкус. Mm. Нали, както каза Ханибал, да, предполагам, че е така. Нали, толкова по гледам да намалявам количество свинско, което ям. Но, нали, оказа се, че прасенцата, освен че са мили и симпатични, Никола, могат да бъдат и доста зли създания. Аз изпомням още като съм прекарвал летата на село и дядо ми ме е предупреждавал, че най-опасното животно в гората, което мога да срещна, всъщност далеч не е мечка, ами е глиган. Или диво прасе. Дивото прасе ще те хване и ще те изяде жив. Просто ще те пръсне. За думи. Докато мечката може и да оплашиш. Нали? Дори това е начин, по който може да се спасиш от мечка. Та сега какво се оказва, Никола, че както ти го формулира, мога ли аз да го повторя, че има инвазия на супер прасета в Америка. Да, отново. Сега тук не говорим за определен вид електорат или за нещо друго. А за какво говорим, Никола? За истински супер прасета. Абсолютно. Истински, високо интелигентни и изключително корави прасета всъщност атакуват Съединените щати. От коя посока? От Канада. От Канада, да. Идват от север, идват от Канада и всъщност... Build the wall. Да. Става дума за хибридни супер прасета, които са направени от самите хора. Тук пак сме си вкарали някакъв автогол, защото местните фермери в Канада са смесили домашна свиня с глиган, като са извършили специфични селективни действия. Тоест не са просто смесили и първото поколение директно да го използват, ами там някаква селекция е направена, избрани са определени критерии, по които да ги селектират, като целта е всъщност, кръстоската е направена с цел домашните прасета да стават по-едри и да издържат повече на студа в Канада. Нали? Тук да. Всичко звучи много логично. Обаче проблема е, че те са... Това нещо е направено преди около 10-15 години. И от тогава, поради някаква причина, изкупвачите на месо са спрели да изкупуват въпросните прасета и фермерите са ги изоставили. И съответно те са подивели доста бързо, завзели са териториите в Канада и дори са започнали да настъпват на юг. Много трудно се контролира числеността им се оказва. Ето още един
повод да злорадстваме, че нали, срещу империалистичния строй свинята боец се изправила така да се справи с глобализма. При нас нямаме такива супер прасета, не се притеснявайте. Но оказва се, че освен високата им численост, което е съществен проблем, друг съществен проблем при борбата с тях е изключителната им устойчивост на студ. Те идват от севера. Подобно на разни сценарии на Game of Thrones. Да. Нали? И въпросните супер прасета, поради тази устойчивост и способността им да бъдат активни, много активни и през зимата, те изместват местните си събратия, т.е. други диви прасета, които не са толкова устойчиви на студ. И особено това се наблюдава последните години в Щатите. Знаеш, че покрай глобалните климатични промени големия студ се измести там. Да. И през последните години там температурите падат много, от което много диви животни страдат, но очевидно не и супер прасетата, които пък използват възможността да настъпват. Кризата за едни, възможност за други. Само да уточним, те се движат на групи или са... На малки групи, те са си... Представи си нормални глигани, в смисъл да. Нормални глигани, просто... В смисъл 5-6 индивида, не семейство. Не, по-големи групи, в смисъл по 20-ти, между 20 и 40 животни. Те обикновено по този начин се движат. Ще по някое време да решат, че ние наистина сме по-силни с числата и да започнат по хиляди да се движат. Да, особено предвид факта, че в Щатите и особено в далечния север, нали, най-северните щати, там са характерни тези по-така разтеглени пространства за живот, където дори малките им селца, там фермите са на огромно разстояние. Да, да. В смисъл, буквално ако нещо се случи в една ферма, от другата ферма могат да не разберат, така може един по един разделя и владей лиганите да ги ушушкат. Представи си ги буквално как настъпват с хиляди се спускат от планината. И това верно не мога да спреш, човек. Това нали, властелина на пръстените и така се спускат надолу и да, слънцето изгрява и ни грева в очите и да. То ни помита. Аз си спомням, между другото, веднъж, като бях дете на плажа на един плаж на Златни пясъци, като излезе един глиган. И почна да търчи, защото нали, то се оплаши животното, защото да. Нали, насякъде хора пищят, нали, и така. Какъв хаос Бога ми настана от един глиган. Представи си сега 300 да слязат от Витоша и да е така тръгнат да тичат и София по дивели. Града ще спре. Аз не мисля, че сме подготвени за такова нещо. Иначе въпросните животни се хранят с всичко. Буквално ядат всичко, освен характерните типични за глиганите жълъди, различни видове растителност, гъби, трюфели и така нататък, неща, които могат да изкопаят или корени на разни растения. Тези конкретно са доста агресивни и също нападат малки и едри водоплаващи птици, като опустошават гнездата им или директно ги убиват и ги изяждат, като животните са достатъчно добре организирани и силни да се справят дори с възрастни елени. По-често убиват млади елени, за да ги изяждат, за да си набавят необходимите белтъци, за да растат. Но нападат също така и реколтата, с което нанасят поражения на множество фермери. И сега тук логичното е, ние толкова години, нали, сме се наложили като Apex Predator, нали, върховния хищник в екосистемата и така нататък. Човекът овец, особено с съвременните оръжия, с оптика, с която можеш да му пръснеш главата от 1 километър, без да ти мигне окото и така нататък, излегнат в удобен спален чувал и примерно на един матрак на Magniflex, можеш да отрепеш няколко прасета. Но ето, че тази работа не върши, това не върши работа срещу супер прасетата, които са разработили и собствени мерки като начин на адаптация към средата, за да се справят с хората овци, и всъщност те се научили да ги избягват доста добре, като са променили активността си и на местата, където има повече овци, те са по-активни нощем, а пък големите групи на местата, където се забелязва активност на овци, се разделят на доста по-малки, което ги прави много по-трудни за детекция и много по-трудни за откриване. И освен това те навлизат много дълбоко в гората или пък където има блата,
навлизат в блатата, където на тях не им пречи, докато овците доста по-трудно се придвижат в блата или директно ги избягват. И затова е много трудно овците да ги открият и да ги намерят на време, за да контролират числеността им. Така че това е много сериозен проблем в щатите. И как мислиш, че решават проблема на ходчевите овци? Ами всъщност те са разработили една много коварна нова техника за борба с суперпрасетата или супергигани, аз не знам как да ги наричаме. Та най-добрата стратегия, до която се е доказала ефективна, е използването на методът наречен прасето Юда. Прасето Юда. Прасето Юда. Дават му 10 сребърника ли, Никол? 30 ли бяха сребърниците? Вероятно са жълъдници. Жълъдници се използват срещу прасето, тъй като той едва ли би оценил стойността на златото или на среброто. Така де. Те успяват да уловят някъде прасе, използвайки капан, който е нелетален, т.е. не без да го убиват. Хващат го и му връзват GPS тракер и го пускат. И съответно те засичат, използвайки локатори, засичат къде отива прасето, то се присъединява към голямата група и... С самолет викат... Напалм. Не, заобикалят ги, разбира се, обкръжават ги, правят им засада и по този начин могат да убиват по-големи групи прасета. Apex Predator, хората сме готини. Ужас. Смисъл, едно време тая работа ни я вършиха вълци, пуми и така нататък. Да, нали? Да, бе, то всъщност това е аналогично. Да, трябва да върнем хищниците просто. Ама... Да. Да не стане така, че барбар с прасета супер интелигентни, нали, с вълците се узят и да тръгнат из градовете ни, тогава вече ще е скандал. Не знам какви сценарии си представям аз тук, Никола. Почвам да говоря вече глупости. Ами добре, Никола, благодаря ти за интересните новини, приятелю. Благодарности и на вас, скъпи приятели, че ни слушахте и че ще продължите да ни слушате. Да благодарим преди всичко и на нашите партньори от Magniflex, които подкрепят целия този наш месец на мозъка. А иначе, ако вие пък ви харесва това, което правим, искате да подкрепите това, което правим, можете да го направите в сайта racio.bg/support, да си купите Рацио Пас, който ви дава достъп до всички събития на Рацио в рамките на цяла една календарна година. Това е, може би, най-готиния начин, по който може да ни подкрепите или пък просто да разкажете на ваши приятели за нас. А тези, които слушате епизода първи в понеделник, все още имате възможност да дойдете и на нашето събитие, на което пък ще си говорим за сън. За поведение, за ролята на емоциите и регулацията на емоциите при животни и хора. Много интересно събитие, което е така вече продължение на много успешното ни събитие от миналата година. Така че заповядайте. Да. И на нова локация. На нова локация в София Лайк Клуб на 28 март 2023 година. Тази година, след няколко седмици е това. Освен всичко, което Никола каза, по отношение на това какво може да видите, ще гледате и кратко кино. С нашата колаборация с нашите приятели от Кинематограф, така че за всички киномани, култур, трегери, жълтоповетници. Да, изобщо една цяла вечер посветена на мозъка, какво по-интересно за нашите мозъци от това. Очаква се да е фантастично. Добре, ми, благодаря ти, Никола, благодарим и на Явор Пачовски, нашия аудиоинженер, и разбира се на Жоро Батилов, който е в студиото отзад и монтира този епизод. Това беше всичко от нас, до следващия път, приятели, чао!